Добро утро на всички. Сега в момента се намирам в седмица номер 3 от подготовката за състезанието. Почнах 86 кг преди няколко дена, понеже преди няколко дена в началото на седмицата имам пред. Днес като дата мисля, че 12. Пара се неделя, 12 януари. Почнах 86 кг. В момента съм 73. Днес съм се премерил. Средната тежест седмицата ми е 84,5 кг. Това е един много надежден метод, така да кажем, за следене на това дали прогресираш с теглото. Именно си направиш седмична база, усреднено с едно седмично тегло и всяка седмица за седмица да се сравнява дали то намалява, като се претегляш абсолютно всеки ден и си го вежда в табличка. Накрая се получава с една форма, става супер лесно. Делиш сбора на тези 7 изтегляния, така да го кажем, делено на 7 и то ти го връща в отделна колонка, част от таблицата с едно. С цялото ти осреднено тегло за тази седмица, като за сега съм на 84,500, както казах вече. Като интензитет, понеже е доста висок, вече мисля, че правя на някои упражнения около на лежанката. Смятам, че съм на 90% от One Rep Max си, което е много. Правих с, да кажем, вчерашната тренировка, която ще е рано този клип. Това ще е нещо като въведение. Правих на лежанката 4 двойки с 117,5, като бяха сравнително леки. RP6, така да кажем, като RP6 означава, че през цялото движение на самия лост от началната точка на гърдите до заключването горе не е имало никъде самия лост спира да се движи или забавя своето движение. Такова нещо е нямало, затова очаквахме да скоро време да правя още по-висок интензитет, като обема, повторенията ще бъдат намалени за сметка на интензитета. На клека правих с 162,5, 3 двойки също, като там имам лично аз малко проблем с дълбочината. Слизат на паралел и все едно не мога да се отпусна надолу да клекна още едни-два пръста. Като това може да ми изиграе още шега, но ще гледам да го правя възможно най-скоро. Имах също и 3 двойки на тягата с 182,5 кг. Те също изглеждаха леки, но пак казвам, интензитет е висок, обема нисък в момента. Но сметка на това, евентуално мога да ми се добавят още допълнителни серии там на базовите движения. Повторенията на спомагателните упражнения са намаляли с 2 повторения някъде. Вместо 12 да кажем правя по 10. Забравих да спомена, гледам да удрям по 10 000 крачки на ден. В независимост от това дали ми е почивен или тренировъчен, гледам си направя крачките. Здравейте, включваме се с един voiceover. Това, което виждате на екраните си са, то пише 162,5 кг. Имах 3 работни серии по 2 повторения на всяка една, като излезнаха бая лекички, бих казал. Бях заредил добре преди тренировка и по време на тренировката пих 60 грама захар с 3 грама сол, разтворени в около литър вода. Ъглът, който се снимам и височината е горе-долу на тази на коленете, за да може да се вижда максимално добре дълбочината на самото упражнение. Така, при самото захождане към лоста опитвам максимално много да съм стегнал гърба си, той да е изправен, гърдите да са изпъчени. И тогава натискам с коленете, с краката вадя лоста, правя 3 крачки назад, намествам си горе-долу разкрача и давам с цялата сила надолу.
При лежанката на последната серия мисля, че се виждаше, нали съм оставил малко повече, все едно като самия заход към моста, начина по който се сетъпвам за самата лежанка. Може да се вижда, че лявата ми ръка отива по-надолу от дясната. Това не знам защо се получава така, но се опитвам от 2 месеца да го правя. Като преди беше много по-зле и нали, с времето се вижда някакъв лек прогрес, което много ме радва за сега. Надявам се така и да остане. При тягата за сега ми е най-трудно от трите движения, понеже не се усещам стабилен, не знам дали така мога да се изразя. При самия заход на лоста гледам като се наведа надолу пищялите ми да са, да кажем, около пръст назад от лоста. И при самото навеждане след това събирам лопатките, максимално издължавам ръцете, изпъчвам леко гърдите и оттам газ с краката.